Грим продукти, които определено препоръчвам и наистина бих си взела отново. Това са едни от най-любимите ми използвани продукти някога, така че нека да започваме. Enel Beauty и молевите им за устни. Самата формула на молевите на Enel Beauty е супер готина, не е толкова мека, не е толкова твърда, много ми харесва. Едновременно с това са толкова добре пигментирани, издържа много време върху устните. Rare Beauty Pore Diffusing Primer много ми харесва, има лек хидратиращ ефект, много лека формула. Буквално гримът ви изглежда 100 пъти по-хубаво и издържа много повече време. Любимото ми олио за устни някога е на Clarins. Това ми е втората опаковка. Най-доброто олио за устни. Хидратира, има глоси ефект, мирише уникално. Наистина уникален продукт. Гелът за вежди на Rare Beauty всеки един път съм го използвала. Мога да кажа, че веждите ми не са мърдали с часове, не се бели, не се рони. Буквално държи веждите на място с часове. Тук ще покажа този гланц за устни на Huda Beauty Falx Filler в нюанс Sugar Baby. Като цяло всички гланцове на Huda Beauty за устни са уникални. Мога да кажа, че изглеждат страхотно върху устните, миришат много сладко и приятно, са доста добре пигментирани, не лепнат, попиват, придават страхотен глоси ефект. Ще един Rare Beauty продукт, техният така популярен течен руж, това е в нюанс Hope. Да кажа, че това е един от най-добрите и готини ружове, които съм пробвала някога. Изключително икономичен, страхотни нюанси, опаковката е много сладка и се разнася и блендва като масло. Имаме с хайлайтерът на Makeup Revolution в нюанс Dare to Revoke, малко е счупен. Никога не съм очаквала, че хайлайтер за около 5-6-7 лева ще бъде толкова добър, че да ми е най-любимия и най-използвания през последната година и няколко месеца. Придава такъв лясък, наистина заслужава си и се разнася толкова лесно и толкова добре. Maybelline Glaze Lip Oil Balm в нюанс 002 Pink Trap. Говорила съм изключително много отново за него. Тип като балсам за устни с лек цвят. Това придава и глоси ефект.